Костан, чакай, извинявам, съм Драго Сафрон. Искам да посетя този клип към всички кифлиста, не знам как ми викате. Ама точно към тях. Те сега за начало мечта. Истия пълен. Пълен минус ти казвам. Сега няма как да се умичи да ми ходиш по центъра като Джана Дарк. Или ще кажеш, че си 6 пъти републиканска по такова пофектовка. Трагедия пълна. Другото е... Що се пудра бялата, че като трябва да се пудрите главата, мога бърка с Майкъл Джейсън с някой карфел. Същата работа е с фонтина, че ви викат на накаляте лицето с този фонтин, че кажа сте били 3 дена на офроуд. Трагедия пълна. Другото, кой друга да е за 100 с обим, че като трябва да си правите някакви обими, то главата да става като някой склад, като някой бунгал. Трагедия. И примерно имаш само малка гарда, че нали имаш малка гарда, малка цици. Ко срамите, ти пугата и гледа на центъра и ходиш някакви стоини, таки си взинали гардата така добрата, ще кажеш се с някои шалки бит вълдри, така ходи тук как не си вълдрици. Трагедия, че трагедия по накол, кого обяснява. Всяко ми че си е хубаво по своя собствен начин, че към бъдете повече естествено, ще харесат много повече момчета, аз казвам честно. Да. И тъй, че няма смисъл сега да ми се правите някакви художници, така да ми се рисувате някакви костури, пастърви, тук са фрит калкан, малкан. Да. Барице, естествено ми трябва такива по 3 за гъбата грим. И котро да кажа, чуе, аз съм си на линия, ако имате нещо против, пишете ми и да.